Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Корнелия Нинова подаде оставка заради катастрофалното представяне на БСП в неделя. Как продължаваме промяната, ще излязат от кризата с по-слабото представяне на вота и ще има ли още оставки в коалицията ПП-ДБ след тази на Христо Иванов? Какви са възможните сценарии за съставяне на кабинет? Анализ в Посвета и у нас. Защо германският канцлер Шолц все още не казва дали ще подкрепи Урсула фон дер Лайен за председател на Еврокомисията? В още от деня, втора лидерска оставка след вота, накъде след изборите? Анализ на Валерия Велева и Любомир Стефанов. Какъв парламент избра Европа? Коментар на журналиста Петър Карабоев. Здравейте с новините в 18. 100% от изборните резултати са готови. В 50-тото Народно събрание влизат 7 партии. Те са избрани от 34,4% от имащите право на глас. Това са близо 415 000 гласоподаватели и по-малко в сравнение с миналата година. Първа политическа сила е ГЕРБ-СДС, втори са ДПС, трети ПП-ДБ, следват Възраждане, БСП, ИТН и Величие. В Европарламента най-много депутати изпращат ГЕРБ-СДС. Следват ДПС, ПП-ДБ, Възраждане, БСП и Има такъв народ. Остават много пестеливи в коментарите си първите три политически формации – ГЕРБ, ДПС и ПП-ДБ. А именно от тях очакваме най-важния коментар и действие – как ще се състави редовния кабинет. След вчерашната оставка на лидера на Да, България Христо Иванов, днес продължаваме промяната се събират на тайно място, за да осмислят, както каза Кирил Петков, новата ситуация в дълбочина. С пост във Фейсбук пък излезе другият лидер в коалицията – ПП-ДБ, Атанас Атанасов. Той ще иска вот на доверие от колегите си в ДСБ. Ирина Цонева сега е в студиото с това, което научи от тази тайна сбирка, на която се провежда оперативното заседание на Продължаваме промяната. Ирина, какво знаеш повече? Тишина, пълна тайна и никому незнайно място. Това е сигурно. Знаем, че е някъде далеч в планината. Коя планина, колко далече от София, това наистина е мистерия. Но това, което мога да кажа, е, че резултатите на ПП-ДБ изискват поемане на лична отговорност и така Христо Иванов мотивира своята оставка. Той обаче подчерта, че това е личен избор и има и други начини. Поне до момента са председателите на Продължаваме промяната Кирил Петков и на Демократичен България Атанас Атанасов не мислят за подаване на оставка. От поста на Кирил Петков днес във Фейсбук, той освен че обяви, че се събира партията, за да осмисли бъдещето й на тайно място, каза, че ситуацията в момента трябва да се осмисли в дълбочина и три неща са ясни. Че ще бъдат силна и градивна опозиция, най-твърдите защитници за продължаване на европейския модел в България, където благата се разпределят честно и че ще се борят срещу всеки опит за корупция. Виждам, казва той, че сила и потенциал в обществото за промяна има и страната ни трябва да продължи в тази посока и завършва. Ще очертаем пътя напред заедно. Горе-долу в подобен дух и също във Фейсбук своята позиция изрази и лидера на ДСБ Атанас Атанасов, който обяви, че в новия парламент ПП-ДБ оставя единствената проевропейска опозиционна политическа сила, която упорито ще работи за превръщането на България в богата и благоденстваща страна с реформирани институции, служещи на интересите на гражданите и обществото. Атанасов добавя, че ще поиска вот на недоверие, както и ти каза, от симпатизантите и членовете на ДСБ и ще разчита на откровен диалог, който да посочи пътя напред. Убеден е, че независимо от допуснатите грешки са постигнати едни много важни резултати и те са свързани с консолидацията на демократичната общност, която
няма аналог през последните две десетилетия, според него. Той благодари, между другото, и на Христо Иванов, като каза, че без неговата помощ всичко постигнато до момента е нямало да бъде факт. Битката за върховенството на правото в България е най-тежката битка на българския преход, защото в политическия му смисъл той не може да свърши без то да е постигнато. Без правосъдие, което да гарантира, че всички са равни пред закона, демокрацията остава фалшива, остава силно уязвима, казва още Атанасов. Кирил Петков не е коментирал до момента оставката на Христо Иванов. Другия съпредседател на ПП също, Асен Василев, не е казал нищо до момента. Но това, което е много важно да кажем, гласовете на ПП-ДБ за този 50-ти парламент са 307 848, което е с малко над 313 000 по-малко, отколкото в предишното 49-то Народно събрание. Така че от тук нататък остава много интересно дали наистина те ще останат активна опозиция проевропейска, както се ми казват, дали ще се разцепят вътрешно заради оставката на Христо Иванов и какво ще се случи в евентуалната подкрепа или пак не на едно следващо предложение на първите в изборите ГЕРБ-СДС за ново правителство. Наистина, много важни въпроси и все още отговорите липсват. Ирина, благодаря ти. А какво става в лявото пространство? Нека да видим сега. Лидерът на БСП Корнелия Нинова обяви, че подава оставка заради катастрофалния резултат на партията на последните избори. За да стане факт обаче, тя трябва да бъде гласувана от Националния съвет. Числата говорят еднозначно за срива на социалистите. От 2017 до днес БСП е загубила 800 000 гласа и от партията в челната тройка днес е 2% над бариерата за влизане в парламент. Подробностите сега от Николай Минков. След заседание на изпълнителното бюро на партията и анализ на резултатите от вота, Нинова обяви. Оценявам нашите резултати като катастрофални, поради което поемам политическата отговорност и подавам оставка. Свиквам Националния съвет. Националният съвет трябва да избере един от заместник-председателите, който да довърши мандата. Пряк избор през септември на председател и конгрес през октомври. Тя обясни, че започва нов избор на общински областни ръководства на партията. На въпроса дали ще остане в парламента и дали ще се кандидатира отново за председател на БСП, Нинова отговори така. Какво ще стане на есен, също смятам, че бързате. Дайте да вървим стъпка по стъпка. Не, няма да напускам парламента, избрана съм от народа и си оставам депутат. Макар и обикновен депутат. Въпреки лошия резултат, БСП се доказала като единствената лява алтернатива, твърди Нинова. Всички приказки за голяма, нова, лява вълна, солидарна България, левици и така нататък, приключиха. Едните са с под 1%, половин мисля, другите са с един и нещо. Няма победители на тези избори и партиите продължават да губят гласове. Според Нинова, социологията отново се е провалила, като не отчела влизането на величие. Най-голямата тревога и проблем за България е дъното на избирателната активност. ГЕРБ, макар и да са първа сила, трудно биха имали претенцията да управляват от името на по-малко от 1/10 от българските гласоподаватели. Партийни сглобки не правим. Правителство на ГЕРБ не подкрепяме. В 50-тия парламент БСП губят 4 депутати спрямо предходното народно събрание. Изборите са протекли честно, прозрачно и са били добре организирани. Коментарът е на служебния премиер Димитър Главчев. Относно бъдещото правителство, премиерът каза, че отговорността е на партиите. Кой ще е служебен премиер или редовен, това е въпрос на разговори между политическите сили, които са представени в Народното събрание. Аз силно се надявам да има скоро редовно правителство, стабилен парламент, който да изкара 4-годишен мандат и правителство с същия мандат. Какви са вариантите пред партиите за съставяне на кабинет? Мълчанието на първите три политически формации поражда спекулации по отношение на сформирането на кабинета. Според анализаторите, с които посвети у нас разговаря, е най-възможно да се реализира първият мандат, който отива при ГЕРБ-СДС. Сигурно и друго, че ГЕРБ и ДПС ще трябва да работят заедно, но е нужен трети, който да допълни необходимите за подкрепата поне 121 глас. Деси Маркова събра мнение по темата.
В оглушителното мълчание на политическите партии експертите виждат начало на договорки без журналисти и публика. Това мълчание е знак на това, че се мислят варианти и че наистина се работи по въпроса, или поне до сега е било така. Тоест действа се предпазливо, да не се стъпи на криво, да не се кажат грешни думи или се водят някакви разговори между тях, които чакат да получат публичност в момента, в който има някакъв вариант и решение. Договорки с кого? ГЕРБ, СДС и ДПС като най-големи групи в новия парламент събират 115 гласа в 50-ия парламент. Налага се да търсят подкрепата на още поне 6-ма депутати за мнозинство. Социолозите за сега намират в Има такъв народ подобен партньор. ГЕРБ, СДС, разбира се, ДПС плюс хора от ИТН, това е варианта, който се обмисля. Познавайки все пак малко Тошко Йорданов, той се много твърдо обяснявал винаги, че няма да работи с ГЕРБ и с ДПС. Тук евентуално се опита да го маскира това правителство като някакъв вид програмно правителство, но тук колко ще е програмно, пак ще е реализирано с мандата на ГЕРБ. И ще влязат в същия капан, в който влязаха ППДБ. Колко дълго ще оцелее такова нещо според вас? Се формира такова правителство, ще има много кратък хоризонт. По идеологическа някаква линия би могло да се търси подкрепа, да речем, от Има такъв народ във връзка с тяхното позициониране в по-скоро дясно консервативният политически спектър, за да може да има допълнителна подкрепа и от гледна точка на евроатлантическата ориентация и на трите партии. В разцеплението на ППДБ и заявената оставка на лидера на Да България, специалистите също виждат вариант за търсене на подкрепа. Страна на ГЕРБ би могло да има някакви опити за разцепление или поне за сътрудничество и комуникация с само единият елемент от страна на тази коалиция, а пък тя самата в момента изглежда доста нестабилна. Ако успее Борисов да отцепи една част от тях, които решат да бъдат колаборационисти и да работят заедно с ГЕРБ, СДС и с Движението за права и свободи, за формиране на евроатлантическо правителство под знамето на това, че имаме нашествие на путинизма. Политолози и социолози на този етап нямат ясна информация дали би бил създаден кабинет с ясно разписана програма. Най-работещото нещо отново би било правителство с конкретна програма, конкретни цели и конкретен период. Това е нещо, което в случая би оправдало някакъв вид непопулярно мнозинство. Сега са на мода такива връзки, където нищо не се... такива свободно витаят във въздуха, не се казва. Така че някакъв такъв вид ще бъде, няма нищо да бъде записано. Устни договорки ще бъдат, може нещо да се запише, но то като се запише... Така ще да се разберат, да си ударят ръцете. Неизвестните остават и ще стоят, докато новото правителство не положи клетва. Какво показва експресното проучване на Галъп от днес за предаването референдум? Според вас е въпроса, след изборите ще се сформира ли правителство или няма да се сформира? Повечето отговорили са скептични и отговарят с не. Те са близо 54%. С да отговарят 41%. Без мнение са 5%. Гледайте референдум тази вечер от 21 часа с водещ Добрина Чешмеджиева. НАП проверява фирми, свързани с историческия парк и Ивелин Михайлов от партия Величие. Производствата на приходната агенция са започнали преди няколко месеца по сигнали за финансови схеми и измами. Проверките, които нямат общо с изборите, още не са приключили. Това съобщи в Димитровград изпълнителният директор на НАП Румен Спецов. Още днес съм разпоредил проверки. Сега по тази фирма и по хората, които стоят и като лица на тази партия, вече има образовани производства. Имаме подарени сигнали преди няколко месеца за наличие на, казвам, наличие и на финансови схеми и измами. Работи се в тези производства. Но все още, нали, нищо не е приключило за Ивелин Михайлов. Да, и така наречени исторически парк и всички фирми, които са под това наименование исторически парк. Поглеждаме към голямата картина в Европа. Първа среща на председателския съвет на предишния Европарламент. Лидерите на политически групи се срещнаха с председателя Роберта Мецола, за да обсъдят резултатите от изборите и конституирането на новия парламент. Те ще разговарят отново следващата седмица, преди срещата на върха на лидерите на 17 юни,
на която се очаква да се обсъжда разпределението на постовете в европейските институции. Междувременно германският канцлер Олаф Шолц заяви, че все още не е решил окончателно дали ще подкрепи Урсула фон дер Лайен за втори мандат. Същото каза и премиерът на Италия Джорджо Мелони. На пряката ни линия, за да коментираме всичките тези процеси, е Деси Апостолова, нашия кореспондент в Брюксел. Деси, разговорите за разпределението на постовете реално са започнали вече. Ще успее ли фон дер Лайен да си осигури тази подкрепа, която тя толкова много очаква? Добър вечер от Брюксел. Наистина разговорите започнаха, макар и в неформален вариант, както и в България. И разговорите са на няколко нива. Първо, Урсула фон дер Лайен трябва да си осигури подкрепата на Европейския парламент, където нейната кандидатура трябва да бъде одобрена от мнозинство от евродепутатите. В нощта на изборите тя ясно и категорично заяви, че се надява на подкрепа от втората и третата политически сили, социал-демократите и либералите. Но както и ти спомена, канцлерът на Германия Олаф Шолц, който е представител на социал-демократическата партия на Германия, каза днес, че още не е решил дали ще подкрепи Урсула фон дер Лайен за втори мандат. Не стана ясно обаче дали той говори като представител наистина на социал-демократите или по-скоро като държавен глава, защото следващата седмица държавните глави, както и ти спомена, идват тук в Брюксел, за да обсъждат разпределението на постовете и преди да бъде гласувана кандидатурата и в Европарламента, Урсула фон дер Лайен трябва да получи подкрепата на европейските лидери. Предстои да видим дали това ще бъде така. Те ще обсъждат и разпределението на другите позиции. Предполага се, че председателското място на Европейския съвет ще отиде при социал-демократите или социалистите, а постът дипломат номер едно на Европа най-вероятно ще бъде даден на либералите. Но всички тези неща се обсъждат в момента. В Брюксел изданието Политико пък съобщи днес, че председателя на Европейския съвет Шарл Мишел не иска да допусне Урсула фон дер Лайен до следващата среща на върха. Тук е публична тайна, че техните отношения не са особено добри. Така че и тук преговорите вървят за сега неформални и тайни. Предстои през следващите дни да видим какво точно ще стане. А чуйте какво каза и Олаф Шолц за кандидатурата на фон дер Лайен. Трябва да вземем бързи решения. Няма нужда да губим време. И да, трябва да запълним всички позиции. Има много голяма връзка между председателя на комисията, на съвета и първия дипломат на Европейския съюз. Колкото до позицията на нашето правителство, какво ще решим за това, кого да подкрепим като председател на Европейската комисия, ще стане ясно след обсъждане. Деси, благодаря ти за това включване и за този коментар. Наистина е много горещо и на терена на Европейския парламент, както е и у нас. Една от сферите, в които България би могла да участва във възстановяването на Украйна, енергетика. Не е достатъчно да спечелиш войната, важно е да организираш мира. Това каза българският служебен премиер Димитър Главчев на конференцията за възстановяването на Украйна. На форума бяха и украинският президент Володимир Зеленски и председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Над 80 български компании са готови да се включват във възстановяването на енергетиката на Украйна. България да се включи в инициативата за изграждане на коридор за зелена енергия от Азербайджан към Европа. Такъв интерес е заявила страната ни по време на среща на Главчев с министъра на външните работи на Азербайджан. В нея се включват още Грузия, Унгария и Румъния. Обсъден е и вертикалният газов коридор, който е част от стратегическата декларация за замяна на доставките на руски газ за Европа. В Берлин Димитър Главчев беше, с него беше и министърът на енергетиката Владимир Малинов. Не е най-важно кой ще спечели войната, най-важно е как ще се организира мира. Обсъдихме как да се възстанови всичко, което е нанесено като поражение от агресията на Русия в Украина, разбира се, за съжаление, без човешките животи. Става въпрос за възстановяване на инфраструктура, където ние имаме доста сериозно участие и от сега сме готови в областта на енергетиката.
На срещата присъстваха германският канцлер Олаф Шолц, украинският президент Зеленски, председателят на Европейската комисия фон дер Лайен, множество лидери и дипломати. От комисията обещаха да предоставят на Киев помощ на стойност 1 милиард и 900 милиона евро. Зеленски е обсъдил с западните си партньори мерки за подпомагане на енергийния сектор в страната, който е сред най-силно засегнатите от руската агресия. Той отново е подчертал, че Украина има остра нужда от системи за противовъздушна отбрана. До момента Германия е предоставила 3 ПВО системи Patriot на Киев. Украина има всички природни дадености за съвременна енергетика, но без заеми и инвестиции не можем да се възползваме. И тук не говорим за безвъзмездни заеми, а за висока възвръщаемост на инвестициите от вашите компании, по-голям пазар. Заедно с нас създаваме нови основи за енергетиката. Ще бъдат създадени десетки хиляди работни места и осезаем икономически растеж и за вас, и за нас. Точно това ни събира тук днес в Берлин. Путин трябва да се провали и Украина да надделее. Трябва да помогнем на Украина да възкръсне от пепелта и да бъде господар на собственото си бъдеще. И днес мога да съобщя, че ще доставим на Украина допълнителна помощ от 1 милиард и 900 милиона евро до края на месеца. На срещата на върха в Рига, президентите на страни от източния фланг на НАТО, които участват в формата B9, не постигнаха съгласие за приемане на обща декларация как да се помага на Украина. По настояване на президента Румен Радев е променен текстът, който задължава всяка страна от B9 да предоставя военна помощ за Киев. Президентът Радев отказа да коментира теми, свързани с изборите у нас. От Рига предават специалните ни пратеници Вера Александрова и Любен Бързаков. Президентите от Букурешката деветка не постигнаха съгласие в Рига как да се работи за прекратяване на войната в Украина. Всички са единодушни, че Киев трябва да възстанови териториалната си цялост, а Русия да спре своята агресия. Но как да се постигне това? Вижданията са различни. Още вижте в репортажа. Обикновено срещите на върха на страните от източния фланг на НАТО, България, Естония, Латвия, Литва, Румъния, Словакия, Унгария, Чехия и Полша, приключват с обща декларация. За първи път не бе постигнато съгласие как да се спре войната в Украина. Тази година тази среща на върха е по-различна от всички предишни. За първи път няма да има обща декларация на всички участници и вие няма да видите моето име под тази декларация. Страната ни участвала активно в подготовката на декларацията. Така, например, първоначалното предложение на варианта за съвместно изявление, който включваше задължаване на всяка една страна от B9, да предоставя военна помощ, бе променен по мое изрично настояване. В резултат бе приета позицията всяка страна да решава сама, по своя собствена преценка и според своите собствени възможности, дали и как да помага на Украина. Дали с военна, с финансова или с хуманитарна помощ. И считам това като определен успех в подкрепа на здравия разум и важна крачка в посока на преместване на фокуса от търсене на решение на тази война на бойното поле към търсене на решение чрез преговори съобразно устава на ООН. В Рига българският президент заяви твърдата решимост на страната ни да развива собствен отбранителен капацитет и да допринася за възпиращия и отбранителен потенциал на източния фланг на НАТО. Подчерта, че вече 2% от брутния вътрешен продукт се отделят за отбрана. Най-сетне парламентът преизготвената отдавна програма амбициозна за модернизация на въоръжените сили и аз очаквам и българската отбранителна индустрия да намери по-широко място в тази програма за модернизация. Също така и лично като президент настоявам да се внедряват по-обширно системи, които да допринасят за включването на силите и средствата в единно информационно пространство и много важно
за повишаване на оперативната съвместимост с нашите съюзници. На срещата не дойдоха президентите на Унгария и Словакия, но генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг присъства. Съюзниците от НАТО осигуряват подкрепа на Украйна по различни начини. И отново, трябва да сме наясно за какво става въпрос. Русия атакува Украйна и Киев има право на самоотбрана, а това включва и право да се атакуват легитимни военни цели на територията на агресора. Ако не позволим на Украйна да атакува такива цели, е все едно да я караме да се самоотбранява с едната ръка, вързана на гърба. Целта на срещата в Рига е да координира националните позиции на страните от източния фланг преди срещата на върха на НАТО във Вашингтон. Напрегнато е на политическия терен, не по-малко напрегнато е и в спорта. Илиана Нев е тук с неговите минути. Илиана. Добър вечер, Наде. Българският футболен съюз утвърди новия формат на Първа лига за предстоящия сезон. Досегашната схема на втората фаза на първенството се променя на първа и втора четворка, както и трета осмица, с два изпадащи отбора, като 13-тият и 14-тият в крайното класиране ще играят баражи за оставане в елита. Според утвърдената схема, завършилият пети в първенството ще играе бараж за Европа с последния придобил правото от челната четворка в редовния сезон. Системата за видеоарбитраж остава до 2026 година, като камерите обслужващия се увеличават от 6 на 8. На разположение ще бъде и системата Hawkeye за гол линията. Взехме решение да надградиме системата с технологията за гол линията, която ще допринесе и за по-добро чертане на засадите, за по-честна игра и по-обективно съдийство. Промени има в състава на всички комисии, но най-забележими са тези в съдийската, където подменен е почти целият ти състав. Председател обаче остава испанецът Давид Борбалан. Давид Борбалан остава председател. Комисиите са Никола Джугански, Валентин Добрев, Мартин Богдев, Станислав Тодоров, Георги Игнатов и Донка Желя. Защото за нас е важно съдийството да показва безпристрастно. Иванов говори и по темата с телевизионните права, като заяви, че би искал клубовете да получават много повече средства, но на този етап няма от друга оферта с по-добри параметри. Президентът на Централата отново поиска помощ от държавните институции за проблемите с футболното хулиганство и коментира ексцесиите на Евробаража преди седмица. Не смятам, че има човек в България, който да не е разочарован от това нещо, което се случи, и то това трябва нещо да прекъсне, защото то вече изключително много за имиджа на българския футбол, това, което се случва. Всички комисии са почти са променени, за да може, пак казвам, тези наказания да няма приво различни за един едно, за друг друго. Контузия извади Роберт Левандовски от игра в последната контрола на Полша срещу Турция преди началото на европейското първенство. Капитанът на тима със сигурност ще пропусне първият двубой на шампионата срещу Нидерландия заради травма в бедрения мускул. Под въпрос е и друг от играчите на полския национален отбор Карл Швидерски. Напрежение в лагера на Германия часове преди началото на престижния форум, който ще завладее ефира на българската национална телевизия от 14 юни до 14 юли. Двама от играчите на Бундестима влязоха в спор по време на последната тренировка. Това се случи пред погледа на над 4000 привърженици на тима. След серия от тежки единоборства между нападателя Николас Фюлкрук и защитника Антонио Рудигер, двамата стигнаха до спречкване и размяна на обиди. Всичко случило се между двамата беше заснето от камерите на Билд. Според изданието, само бързата намеса на помощник треньора Сандро Вагнер е предотвратила по-сериозен инцидент по време на откритата тренировка на германския национален отбор. Напрежението в тима предизвика полемика преди наближаващия матч на откриването на европейското първенство. Според някои коментари, Фюлкрук е разочарован от ролята си на резерва в Бундестима и това е една от причините довели до скандала с Рюдигер. Нападателят на Борусия Дортмунд коментира пред медиите, че това го мотивира да се влага повече в тренировките в навечерието на важните матчове. Селекционерът има задачата да взима важните решения, а ние трябва да се съобразяваме с тях. Домакинът на Евро 2024 Германия открива шампионата с двубой срещу Шотландия в Мюнхен. Матчът е в петък от 22 часа и ще бъде излъчен на живо по БНТ 1, БНТ 3 и на сайта Sport BNT.bg. Още спортни новини очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Наде. Така емисията ни в 18 завърши. Довиждане от екипа ни. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.